first with the last control line. And here are the reigning champions, Russia into the changeover. Dmitry Tverkov, and the gap down to Dmitry Tverkov is 3 minutes and 10 seconds approximately. A really good end of this first leg from Dmitry Tverkov and Andrei Kramov heading out now on the second leg for the reigning champions, Russia. Иван Сираков се придвижва към Петър Доганов, който ще бъде на втори пост за вече първата щафета на България. Петър Доганов ще поеме от Иван Сираков. Тези момчета станаха седми преди 3 години на световното младежко първенство в Австралия. Това ще бъде позицията на българите, иначе на 21-во място Дмитрий Цветков предаде на тройният световен шампион Андрей Храмов. Дмитрий Цветков тръгна много слабо, но след това добяга доста добре и намали разликата до 2 минути и 30 секунди. 23-та позиция за Германия, може би 24-та за България, не Португалия на 24-то място. Петър Доганов вече е по маршрута, който е с дължина 7 км и 200 метра.